Това е съботния брой на предаването Въпросите по ТВ1. Ето съдържанието тази вечер. 600 милиона за южната ни граница решават ли проблемите за Шенген? Разговор с Моника Димитрова-Бичер, заместник министър на вътрешните работи в служебното правителство. Подкрепа потърси Иван Гешев в Европарламента. Възможно ли да се появят нови флашки една седмица преди изборите? Коментар на журналиста Йово Николов. Посещението на китайския президент в Москва и посредническата роля на Пекин коментират професор Татяна Дронзина и Огнян Даскарев. Непозната картина на Джаксън Полк в София и неговата легенда ще коментира Огнян Даскарев в ролята на колекционер. Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители! Ще започнем с цитат на председателката на Европейската комисия фон дер Лайен, която постави акцент върху българо-турската граница. Че за тях това е предимство и също така привлече вниманието върху пилотни проекти, които не сме разяснявали в друг случай. Какво означава това? Както и да определите как беше договорена тази помощ, ще бъде ли тя достатъчна? Всъщност в много интензивна динамика от началото на годината бяха постигнати договорености на различно ниво и всъщност комбинацията на постигнатите такива беше и писмото на госпожа Урсула фон дер Лайн, която на съвета през изминалите два дни, 23 и 24, всъщност по категоричен начин постави като приоритет външните граници на Европейския съюз и тяхното укрепване, като един от основните приоритети за външна граница беше поставена и беше позиционирана тази на българо-турската граница. Чувала съм от дипломати да казват, че ако бъде привлечена България, ако бъде приета в Шенген, това ще струва много пари на Европейската комисия, тъкмо за границата. Сега може ли да се каже, че това е една частична, че това е едно минимално поощрение, което получаваме? Тези 600 милиона. Всъщност тези 600 милиона са дадени за всички външни граници. Конкретно какво ще бъде предоставено на България предстои да бъде конкретизирано с последващите технически мисии от страна на Европейската комисия, които предстоят идната седмица. Но при всички положения по-голямата част от тази сума ще отиде за приоритетната граница, както стана ясно, българо-турската. Ще бъде насочено това финансиране по отношение техническо обезпечаване, изграждане на електронна система, както и обезпечаване съответно на граничните служители. Имаме акцент също така беше даден по отношение на ролята на Frontex за опазването на тези граници. Също така госпожа фон дер Лайн посочи, че има 4 приоритета, 4 мерки, които се взимат в тази посока. Едната е управлението, укрепването на самите граници. Втората е свързана с така нареченото връщане и преминаване на мигрантите. Четвъртата точка е самото партньорство между всички държави членки и съответно двете агенции, които имат приоритетно значение по тази тема, именно Frontex и агенцията за мигранти. И не на последно място, разбира се, се слага и акцент на това да се опазват границите в партньорство и с специализираните структури и служби на Европол. Вие споменахте в предишни случаи, че изграждате системата Тетра и тя е свързана с програмата за възстановяване и устойчивост. Там отделно има някакви средства. Това случи ли се? Всъщност, вие преди това споменахте Шенген. Това е друга тема, по която работиме. Те са неразривно свързани всички европейски теми и в един определен момент се преплитат. Създадена е представата, че ако ние решим техническите проблеми, ще бъдем приятели. Разбира се, следва и уточнението за върховенството на правото, което беше вписано и заслужава внимание като условие на двете страни, които са против влизането на България. Всъщност, темите са няколко. Обезпечаването е част от тях. Но както и министър Демерджиев на предходното заседание каза, трябва единен подход
при опазване на границите и най-вече външните граници на Европейски съюз. Трябва да работим заедно, както на европейско ниво, така всички държави членки, по отношение на това да се обезпечат както с хора, така и с техника, съответно границите и най-вече българо-турската, защото в сравнение с миналата година мигрантският натиск се увеличил около 40%. Така че темата, имахме и зима, която не беше много студена, така че темата остана доста динамична и ние положихме наистина невероятни усилия екипа на Министерство на вътрешните работи, министър Демерджиев, президента на Република България, премиера. Всички усилия доведоха до този резултат от 20 март и това, което беше посочено на самото на самия съвет, където лично присъстваше и президента Радев. Преодоляването на този натиск представлява много сериозен проблем. Но някои се питат защо тези мигранти биват възпирани в средата на страната, някъде в посредата на пътя, а не в голяма степен на самата граница. Всъщност това е огромен проблем не само за България и като външна граница на Европейския съюз. Българо-турската граница е сериозен всъщност фокус на целия Европейски съюз. Една от точките, която подчерта и фон дер Лайн, е точно това, че тя става приоритет. Става приоритет, защото първо трябва да се обезпечат едни 110 км от самата граница, които до момента не са обезпечавани, както и да се укрепи останалата част от нея. Затова е необходим както човешки ресурс, така и техника. В сравнение с миналата година, всъщност, тенденцията за задържането на незаконно преминаващи мигранти в центъра на държавата, т.е. във вътрешността, е много по-малък, десетки пъти по-малък е процентът в сравнение с миналата година. Така че всички мерки, които служебното правителство предприе август месец миналата година, работят и то работят успешно. Както ротирането на служители, така и допълнителното укрепване с сили, физически и технически. Ние не спираме да работим и по отношение на обхвата. Вие споменахте и проекта за тетра системата. Всъщност изградена е една нова базова станция на границата, там където нямаше необходимия обхват, за да може да бъде обезпечена тази част от границата, където нямахме такъв. Проектът върви доста успешно и той беше всъщност и ключов за отпускане и на първото плащане за България. Така че нещата върват успоредно. Плащанията по плана за възстановяване устойчивост, доказването на това, че България е надежден партньор и заслужава да бъде част от шенгенското пространство, защото изпълняваме технически изискванията. А допълнителните теми, които поставя Нидерландия по отношение на върховенството на закона, това, което вие споменахте, това е тема, която най-вероятно ще бъде разрешена юни месец тази година, когато излезе и самия доклад и се видят съответно резултатите от него и колегите от Нидерландия направят своите анализи и изводи. Но ние сме готови. Разбира се, трябва да бъдат приети няколко законопроекта, което вече е в правомощията на една друга институция. Да. Именно Народното събрание, знаете. Да, разбира се. Но тези злополуки, които стават в страната, това са много кървави случаи, много, много потискащи, са свързани с тази порочна схема за каналджийството. И нека да припомним от архива ангажимента, който Румен Радев в качеството му на кандидат-президент е поел пред обществото още при кандидатстването в първия мандат. Огромният проблем е, че процъфтява каналджийството в България. Това е бичът за мигрантската криза. Това каналджийство корумпира институциите на различни нива. То генерира огромни пари, които допринасят за растеж на корупция и на престъпност. Ето, това е огромният проблем. Не виждам драконовските мерки, които трябва да наложи държавата, за да пресечем това каналджийство. Вие какво бихте направили в личен план, след като твърдите за промяна? Как бихте променили тази ситуация? Конкретно бихте сторили? Бих свикал консултативен съвет за национална сигурност, където да се изложат обективно всички рискове, всички проблеми на службите, на гранична полиция, и да се вземат адекватни мерки и законодателни, и в изпълнителната власт,
но е срамно. Ние трябва да пресечем каналджийството и смятам, че това е общ проблем и на парламента, и на изпълнителната. В какъв смисъл ние говорим за нещо толкова непреходно, непреодолимо, като че ли този натиск и тези схеми, които съществуват. Впрочем, говори се за това, че тук трябва да бъдат уредени проблеми с други страни и вероятно това е най-сложната координация. Видях, че изказването на президента Радев е от 2016 година. Всъщност, в рамките на служебния кабинет, всичко това, което беше изложено в изказването на президента Радев, ние се умяхме да предприемем не само мерки да бъде свършено, а вече България да седи съвсем по различен начин на европейско ниво. Мерките, които предприехме в рамките на гранична полиция, аз вече изтъкнах някой от тях, добрата координация с специализираните служби като Държавна агенция за национална сигурност, със следствието, с Министерство на отбраната, всички тези координирани действия дават и своя резултат. Това, което направихме и като инициатива не на национално ниво, а на европейско, по инициатива на президента Радев, на министър Демерджиев и професионалното ръководство на министерството е всъщност на Европол, след разговори между министър Демерджиев и Дебол, която е изпълнителният директор на Европол, бяха направени договорености за създаването на една такава специализирана оперативна група, която да бъде с местоположение в България, да бъде ръководена от колегите от Европол, но да бъдат основното ядро да бъде в България и съответно да бъдат привлечени други държави членки, които имат същия проблем. А наистина проблема с каналджийството, борбата с организираната престъпност е огромен и той не е само проблем на България. Той е в европейски международен план. И на база на анализите, които направи Министерство на вътрешните работи, с оглед всички мерки, които са предприели, се оказа, че всъщност трябва да има една много добре координирана инициатива, която да удря не само на едно място, чисто оперативно, а паралелно да се движат различни акции по света, така че да могат да бъдат ударени тези мрежи, които са доста изобретателни и гъвкави, едновременно. Едновременно, това разбира се е една хипотеза за сега, доколкото има някаква неувереност, че след Меркел няма цялостен европейски план за решаване на проблема. Всъщност не е хипотеза, ние вече работим и в конкретика по организиране на така наречената специализирана оперативна група, която се финансира от Европол. Това вече е факт и започват и конкретните стъпки. Това не е много известно, нали? Това се случи последните 2-3 седмици на база на анализите, които Министерство на вътрешните работи направи и съответно разговорите, които бяха проведени на последния съвет с госпожа Дебол между министър Демерджиев и госпожа Дебол и вече бяха направени допълнителни срещи в България на оперативно, професионално ниво. И как по-конкретно ще става това, ако не е тайна? Ще бъде в България. Тук ще бъде изграден един координационен център, в който да се обменят данни и информация и едновременно да могат да се реагира в повече от една държава по конкретни така наречени мероприятия. А не с жива сила, не с конкретни лица, които... С конкретни лица. Ще се, така да се каже, присъединят към нашата гранична полиция. Да, физически лица, експерти. Ми няма да бъде точно в гранична полиция. Ще се създаде едно специализирано звено в нашите специализирани структури, като главна дирекция борба с организираната престъпност, например. Но повече детайли по темата не бих могла да споделя. Благодаря за вашето гостуване. Пожелавам ви успех. Благодаря ви и аз. Желая успехи на вас. Моника Димитрова. Вечер. Сега продължаваме със следващата среща. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. Йово Никола, в коментар на тези полицейски действия, които би трябвало да бъдат превенция срещу купения вод или корумпирането на избирателите. Сега това правителство, това служебно правителство и служебния министър Демерджиев трябва да повторят до някъде вече стореното от Бойко Рашков.
По принцип, работата, основното задължение на служебното правителство, както е по закон, е да проведе честни избори. В този смисъл, превенцията за купуване на гласове е задължително, задължителна задача за МВР и това, което прави всъщност господин Демерджиев с тези засилени проверки, до някъде, как да кажа, е окей, нормално е. Въпросът е доколко механизма за купуване на гласове е малко по-сложен и тези превенциални действия, които извършват с проверки и с предупредителни протоколи, едва ли ще имат някакъв ефект. Това стана така по-видимо по времето на служебният министър на вътрешните работи Бойко Рашков. Но тогава имаше изключително много заведени преписки. Много от тях попаднаха в съда. И ако си спомнете, Бойко Рашков, тъй като ДПС е основното заподозряна партия за купуване на гласове, ГЕРБ също, но ДПС имаха една, как да кажа, една серия от питания в парламента към Бойко Рашков, за това, че техни активисти по села и райони са били привиквани в полицейските управления, обискирали са кметства и така нататък. Бяха по примера на японската капка. Точно, по примера на, да, на японската, на китайската капка и на японската стачка, нали, непрекъснато с такива питания. Сега, това действие е много важно, защото при паритета, който се очертава между двете основни партии, ГЕРБ СДС и ППДБ, купуването на гласове ще бъде много важно. Тоест, този, кой ще бъде първи на тези избори, според мен, ще се реши от купения вот. Тъй като разликите са много малки, всъщност купения вот ще даде тази предимството на тези, които ще купуват вота. И поради тая причина тези действия на МВР, ако не са имитация на дейност, наистина е важна. През седмицата българският главен прокурор посети Европарламента в продължение на една пресконференция, която се състоя преди 10 дни и в която той хипотетично назова враговете на главния прокурор, на прокуратурата, като симбиоза между мафиоти, олигарси зад граница, престъпността, предимно престъпния контингент. Сега, аз не знам в каква подробност той е изложил тази своя хипотеза за направо готвен преврат в европейски среди. Имате ли повече информация? Нямам повече информация. Аз наблюдавам какво извършва главният прокурор в Брюксел през сайта на главна прокуратура. Там има две официални съобщения от вчера и от онзи ден за това, за хората, с които се е срещал и за темите, които са били експлоатирани там. Сега, това, което аз мисля, че това действие на главния прокурор е продиктувано от заплахата, евентуалната заплаха за промяна в Закона за съдебната власт и в НПК за разследване на главния прокурор, което всъщност е едно от основните изисквания на Европейския съюз и на Венецианската комисия. Нивото, на което се среща този човек в Брюксел, е малко над средното. Тоест, той се среща примерно с зампредседателя на комисията по превенция, правосъдни въпроси и така нататък. Сега, трябва да се знае, че тази комисия има нещо като 24 заместник председатели. Значи, той няма срещи на високо ниво. Темите, които експлоатира, е тази, за която вие говорите. И това е за заплахите за законови ред в България. Има и една друга, която е свързана с чуждестранното влияние. Да. Която, нали, така, как да кажа, официозно е заявена. Как? И пред официозно, в смисъл... Помислих, че одиозно. Не, официозно. По-скоро...
на политически език. Нали, знаете, политически език е малко по-различен от журналистически. И там се казват едни официални клишета има, които малко трудно се разбира, но... Примерно за преодоляване на нежелателното чуждестранно влияние. Хибридно. Това е втората тема, която е експлоатирана. Но първата е тази за заплахите за магистрати от страна на престъпността и така нататък. Сега, това е малко смешно, защото първо главният прокурор и прокуратурата е тази, която води разследванията в държавата и това така е по конституция. Това да излизаш на пресконференция с някакви флашки, листчета, хвърчащи и така нататък и да скълпваш някакви обвинения към някакви хора. Да, но в градската прокуратура има такова предварително производство. Има предварително производство, но ако това са доказателствата, все пак ние не сме идиоти, ако това са доказателствата на може на той да е запазил за десерт. Може да е запазил за после. Съмнявам се. Мисля, че като са действали избирателно и са извадили нещата, които знаят, това са, може би, най-сериозните доказателства, ако не са изфабрикувани, разбира се. И все пак, като се движите по тези записи и проследявате някаква нишка, какво ви говорите? Това е важно. Дали в последствие от това ще излезе някакъв ослепителен скандал и ще стане дума за много мрачни афери? За това нещо, това е послание към някакви хора. Тоест, тази пресконференция, на която Гешев даде с Сарафов и с неговата говорителка и с един от началниците на полицията. Направо с началника на главната дирекция. Да, началника, така. Но Илчев. Тук са навързани механични имена. В смисъл, Кърло е една от влиятелните фигури в подземния свят, продължение на десетилетия. Там има други конфликти, които пак са в подземния свят с неговият бивш съдружник и приятел Христофор Саматидис Таки. Има хора, които са свързани с едно дело през 2019 година, когато бяха арестувани едни хора за това, че са изнудвали Певски и Доган. Там имаше една румънска връзка за някакъв доклад, който те са го изнудвали за 10 милиона Певски. Те никога не са се виждали с Певски. Доган не знаеше за какво става въпрос. Това дело е покрито. Същите герои са експонирани тук в това дело. Има някаква направена механична връзка с Кърл, с подземния свят. И естествено има и някакви връзки с... Тоест, податки за контакти с Цветан Василев в Белград. Има някакъв оръжен търговец, който се явява изведнъж. Това е някакъв Тюрюгевич, който много ми напомня на онази история с пресконференцията, когато правиха разследване за тат груп, която хакна базата на данни на НАП. И една прокурорка излезе и каза, че тези хора са искали да извършат действия срещу националната сигурност, като хакнат пръскачките на парламента. Впоследствие се оказа, че пръскачките на парламента се пускат от края на чешмата. Вижте, тези хора нямат особено голям капацитет да измислят някакви сценарии. И поради тази причина аз лично се чувствам малко неудобно, че не смятат за толкова глупави да се вързваме на тези неща. Добре. Има закони в тази държава, има процедури и ако има наличие за държавен преврат, нека да направят производство, да извършат действия, да арестуват хора, да намерят достатъчно доказателства, да го вкарат в съда и тогава да видим какво ще се получи. Да, но това е пушек. Но това са военни димки, които... Ако това не замъглява, а по-скоро е прицелено да предупреди, кого би предупредил? Може би ще предупреди някакви кръгове, които имат залагане, които залагат на конкретни неща в тези избори. Или пък има поредица... Цяло да свали рейтинг. Не, тук няма рейтинг. Тези хора не се интересуват рейтинг. Той по закон има висок рейтинг, най-висок рейтинг. Да свали рейтинга на политически сили, които потенциално са замесени. По-скоро си мисля, че в момента и посещението в Брюксел, между другото, е част от тази верига. В момента главният прокурор Гешев се опитва да предупреди политиците да не пипат неговата независимост и неговата недосегаемост. Ако проследим действията от преди две седмици, примерно с ареста на Велико Желев, който е собственик на една от най-големите строителни фирми, която за 7-8 години е получила от държавата, т.е. от ГЕРБ, защото ГЕРБ управляваше, обществени поръчки за 1,4 милиарда лева.
Говорим за милиарди. Този човек беше арестуван за два шамара, които е ударил на някакъв свой подчинен, който го е кранял. За такова нещо... И Ал Капоне е осъден за данъчни измами. Това е така. Тук, според мен, принципно за такова престъпление, това е дребно хулиганство, има само административна мерка, няма изобщо съдебна процедура и така нататък. Тоест, ушиват му смирителна риза, това ли искате да кажете? Не, предупреждават тези, които неговите покровители. Така го чета аз. След това беше излезе заключението на прокуратурата по проверката от чекмеджетата на Борисов, че там има поне една оригинална банкнота. Тоест, посланието следното. Вижте, ние имаме с какво да ви хванем. И поради тази причина не извършвайте грешни движения. След което Борисов, който се кълнеше, сега, за него това не е, разбира се, голям проблем, който се кълнеше, че първата работа, която ще направят, и той, това беше послание към ППДБ в парламента, е да направят тези промени, за да спазят изискванията на Венецианската комисия и на Европейския съюз за разследване на главния прокурор. Три дни след това, след като излязаха информациите, че има чекмеджето, има доказано поне една истинска банкнота, Борисов изведнъж се отметна и каза, каква аз не съм казвал такова нещо. Как така ще правя с тези хора съдебна реформа? Действията на Гешев, които са в Брюксел в момента, това, за което вие говорите, че всъщност българската прокуратура се бори с руското влияние, няма един осъден за шпионаж в полза на Русия в последните 25 години. Тоест... Въпреки разследванията, въпреки гонението на дипломати, въпреки уж намерените доказателства за шпионаж от страна, някакви хора от военното разузнаване и така нататък, няма. Няма. Тоест, ако прокуратурата работи върху такива казуси, значи тя работи неефективно, защото ние нямаме нито един осъден. Внушението е, че Цветан Василев, който е работил с ВТБ, разполага с руски средства, които влага в това да има движение срещу прокуратурата. Аз мога да ви изброя поне 10 бизнесмени в момента, големи, на показ, които работят с ВТБ. Те са на свобода, но голяма част от тях са в телекомуникациите, но това не пречи на никой. И на тях някой не им пречи. И на тях никой не им пречи да развият бизнеса, напротив, подпомагат го. Но ако това се използва, тези пресконференции, посещения на Шири, на Длъж, цялата тази акустика, само за къси пароли между двамата, това е смешно. Ми то не е само до двамата, то е до цялото политическо съсловие. Да мислят. Да внимават какво правят. Да. И според мен това е... Не виждам никакъв друг смисъл в извършването на тези деяния, тези действия. Освен ако в следващата седмица не се случи нещо. Ами не виждам какво може да се случи. Да видим. Това може да бъде нашият въпрос в края на... Съмнявам се дали, в смисъл, прекалено оптимистично звучи, защото някакво очакване, нали, за нещо да се случи, но... Да, не е неприятно, разбира се. Би било някакво издевателство. Защото така би могло да се промени подредбата, нали, рейтингите. Принципно преди избори, да, можем да очакваме подобни неща. Но вижте, Борисов е облечен с тефлон. На него нищо не му се лепи. Ако можем да очакваме някакви действия от страна, например, говорим за чужди държави, мисля, че САЩ вече изгърмяха патроните с Магницки и с вкарването на Владислав Горанов в забранителния списък. Може да бъде по отношение на бившия български премиер. Не, съмнявам се подобно нещо да бъде направено. Няма такава, първо няма такава практика, освен това, то е бившо, може да бъде и бъдещ. И това вече създава... Имаше една грама, която беше... Киро Петков ли имате предвид? Моля? Киро Петков ли? Не, имам предвид Борисов. Не, аз говорих за някакви атаки, тъй като, нали, логично е, че Гешев е антипод на продължаването. Ако Гешев и изобщо
цялата тая кохорта около него имаха някакви доказателства и обвинения срещу Кирил Петков и Асен Василев, те според мен щяха да бъдат експлоатирани до сега. Виждаме, че тези обслужващия персонал от медии, които обслужват главния прокурор и зад кулисито зад него, се занимава с някакви, как да кажа, битови, мръсни, гадни нещица, които, за които само някакви, как да кажа, някаква колака, която забъркват, за да изцапат тези хора. Ако имаше някакви сериозни обвинения към тях, те щяха да бъдат извадени от сега. Да видим дали вашия коментар ще остане до край правдив. Благодаря ви за участието, Йово Николов. А ние продължаваме с политическата карикатура на седмицата на Чавдар Николов. Добър вечер на професор Татяна Дронзина за посещението на китайския президент в Москва. Слушаме вашия коментар. Добър вечер на вас и на вашите телевизионни зрители. Радвам се да бъдем отново заедно. Това беше едно посещение, което беше очаквано от мнозина, и то с голям интерес, защото се очакваше първо да видим докъде ще стигне икономическото сътрудничество между Русия и между Китай. Второ, каква ще бъде позицията на Китай по отношение на войната в Украина. И трето, дали ще се реализират тези грандиозни сделки за енергоносители, за които преди това говореше Русия. Сега, вие казвате, че в някаква степен това е разочароващо, каквото се споразумели, но има един подтекст, свързан с военно съпричастие, военна помощ. Тук вече има неща, които са неизвестни. Какво мислите по този въпрос? Не бих казала, да, може би в някаква степен е разочароващо за Русия, защото потоците от газ и енергоносители, които щяха да бъдат 6 пъти по-голями в 2030 година, отколкото са в момента, всъщност надали ще бъдат такива, тъй като не беше подписано споразумение, не стана въпрос за някакво решение по отношение на силата на Сибир 2. Разбира се, аз смятам, че Китай ще продължи да купува газ от Русия, но надали ще се докара до там, че да стане напълно зависим от него, както стана Европа. Освен това, има доста желаещи да му продават газ. Нека не забравяме само обстоятелството, че Китай е първият търговски партньор на всички, без изключение африкански страни. По отношение на мирната инициатива и посредничеството, дали тази мирна инициатива би била възприета от Киев и изобщо тежестта, която тя има, как мислите? Мисля, че това беше, може би, най-яловия въпрос от всички, за които се говори и които се обсъждаха. Вие поставихте преди малко и въпроса за това дали ще има военно сътрудничество. Военно сътрудничество, разбира се, ще има, но това, което струва ми се, че повече ни интересува в момента, е дали ще снабдява Китай с оръжие Русия, тъй като това би било много преломен момент във войната с Украина. Доколкото мога да преценя, за момента не става въпрос за това, но от друга страна ние не знаем какви са документите, които бяха подписани на срещата между Си и между Лукашенко, и няма ли тайни споразумения, които да говорят за внос на оръжие, които да заобиколят международните санкции, които, разбира се, според мен за сега поне Китай не желая да нарушава. Иначе ялова се оказа надеждата на много хора, че Китай ще повлияе върху Русия, защото като че ли той в момента е единственият, който може да повлияе върху тази страна за прекратяване на войната. Но вместо това бяха повторени отново мантрите за 12 точки на китайския мирен план.
този мирен план наистина предизвиква известна дипломатическа активност, но тя е минимална и неотговаряща на очакванията. И Китай и Русия заявиха, че призовават да се спазва хартата на ООН, но това означава преди всичко изтегляне на руските войски от територията на една суверенна страна, която също, между другото, е член на ООН. И разбира се, да не пропускаме тук и обстоятелството, че когато става въпрос за Китай и за Украина, аз не мисля, че Китай има сериозно намерение да инвестира геополитически, икономически или някакви други ресурси в конфликта с Украина, тъй като Украина не му е нито стратегически партньор. Самата Украина и украинска икономика е 10 пъти по-малка, отколкото е руската. Но няма съмнение, че едно поражение на Русия в този конфликт не би било добро за Китай, определено. Като изследовател на Азиатско-Тихоокеанския басейн, на съперничествата между азиатските страни, коментирайте успоредното посещение в Киев на японския премиер. И разбира се, какво това означава като поставяне на знак за внимание, като знак за други интереси. Япония ще бъде домакин през май на среща на G17. Японският лидер беше единственият, който не беше подкрепил Украина и неговото посещение, мисля, беше знаково за това, че тази най-високотехнологична икономика в Азия ще подкрепи от тук нататък Украина и ще се присъедини към това, което наричаме глобалния Запад. За разлика от Китай и Индия, които осъзнават себе си като част от глобалния юг, но това не означава, че между Китай и между Индия няма противоречия, които те първо ще назряват и които ние те първо ще видим, както и тяхното отражение не само върху войната, а въобще върху онова, което очаква света в близките години и може би десетилетия. В какви обстоятелства, при какви обстоятелства биха се изострили тези взаимоотношения и съперничество между Китай и Индия? Това свързано ли е с Тайван? Нека започнем с това, че преди няколко седмици на срещата на G20 Индия заяви на висок глас желанието си да лидира колективният юг или глобалният юг, който наброява приблизително 6 милиарда жители на нашата земя. От друга страна, Индия е една икономика, която се развива доста динамично и благоприятно. Най-малкото поради обстоятелството, че първо по брой населението на Индия надмина населението на Китай. Второ, поради обстоятелството, че работната сила на Индия е много млада. Китай има една застаряваща работна сила, която се дължи на дългата забрана за указа за едно дете. За първи път тази година Китай отчете отрицателен приръст от много години насам. Смъртността за първи път надмина раждаемостта. От друга страна обаче Китай има едно такова предимство, че 44% от неговата работна сила представляват жените. В Индия този процент е 20%, т.е. както виждате няма пълно включване на нацията, така да се каже, в нейния производствен живот. И точно отношенията между Китай и Индия не са свързани с Тайван, мисля, че по-скоро не са пряко свързани с Тайван. Нека кажем, че той е ябълката на раздора по-скоро между Китай и между Съединените щати. Искам да завършим с този повод, с който започнахме. Вие как разчитате столетната загадка, която беше на самия финал на посещението на китайския президент на раздяла с Владимир Путин? Че трябва да бъде поправена една грешка, която е продължила един век. В стила на китайската дипломация това не беше изказано много, много, много ясно. Затова и различните тълкования на всичко това са различни. Аз по-скоро го свързвам с столетието на Китайската народна република, което ще бъде отбелязано следващите 15 години. И активните призиви за онова, което в Китай наричат подмладяване на нацията, а именно присъединяване на Тайван, което е
старата мечта на тази държава и което останалата част от света и може би Америка, може би самия Тайван, се бои да не стане по насилствен начин. Не случайно Китай заяви, че вмешателството в този въпрос е червена линия, която не бива да се пресича нито от Америка, нито и от когото и да било другиго. Така или иначе, обаче трябва да имаме предвид, че Тайван не е Украина и Украина не е Тайван. И ако там се случи някакъв конфликт, той мисля ще бъде много по-всеобхватен и много по, нека да го наречем така, решаващ за съдбата на човечеството, отколкото е този в момента в Украина. Разбира се, аз не омаловажавам в никакъв случай значението на конфликта в Украина, в който еднозначно трябва да признаем и международната общност за сега го признава, че Русия е агресора и че Китай и че Украина е нападната страна, където се развива една пълномащабна война. За голямо съжаление, въпреки че Китай в крайна сметка употреби думата война, за голямо съжаление до този момент страната не е използвала влиянието си, за да пристъпи или да принуди Русия да пристъпи по някакъв начин към преговори за решаването на този въпрос. Това, разбира се, е лошо, защото означава смъртта на още много хиляди души, но за голямо съжаление нещата са такива, каквито са. А Украина е готова да брани територията си и достоинството си. И мисля, че като част от колективния Запад и ние трябва да я подкрепим. Нещо, което обаче ми се струва, че не се случва толкова активно, колкото поне на мен би ми се искало. Благодаря за вашия коментар и за вашето участие. Ще продължим с едно мирно послание на музиканта Васко Кръпката, който ще видите в следващите минути. Винаги съм бил против войната. Винаги съм предпочитал Фендер или Гибсон пред Калашников. Винаги съм бил мир и любов. И не съм си представил, че ще доживея такава война. И исках да с нещо да помогна. С какво мога да помогна един музикант? С музика, с послания, с така зареждачка. Песента ден след ден имаше сълзи, дори някои не я бяха чували от хората, които живеят там и са украинци. Нека бъде светлина, просто всички се прегръщаха. Нека бъде светлина. И се размечтахме с тези песни да направим концерт на победата, която свърши тази война. И с украински музиканти и тук в България, и там в Киев да ме поканят и да изпеем всички заедно. Ето. Още военни обекти. Когато влязохме в Буча, ми спря сърцето и имам огромна рана завинаги в сърцето си от това посещение. Защото видях, че са сринали Буча. Няма жилищна сграда, няма, всичко е под, всичко е руини. И защо обстрелват къщи? Защо? Духа, който има в Украина, е нещо невиждано, а и мотивацията, която имат. Аз вярвам, че в една война най-важното нещо не са бомбите, не е оръжието,
най-важното нещо са хората с тяхната мотивация. И аз вярвам, че руснаците нямат тази мотивация. Да не дава Господ войната, да не дава Господ Русия да ни освобождава, да не дава Господ Русия да ни обединява, да не дава Господ войната да стигне до нас, така че да се държим за Европа, за свободен свят, за свободна България, свободна Украина, свободна Европа. Непозната картина на Джаксън Полк в София и неговата легенда ще коментира Огнян Даскарев в ролята на колекционер. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. Известният български преводач Огнян Даскарев и журналист, той следи най-внимателно американските медии и винаги в интересни ситуации дава нови и нови факти. Сега за това много обсъждано посещение на китайския президент в Москва и последиците от него, каза преди малко професор Дронзина за неговото символно значение. Но вие смятате ли, че това повлиява на групирането, въобще на световния ред, всичко това, което беше изричано като последица евентуално от края на войната в Украина? Да, то е символично в смисъл такъв, че това е определено подкрепа за Путин, защото няколко дни преди посещението беше издадена международна заповед за арест за Путин. Ръководителят на втората икономика в света отива по негова покана в Москва и не отива на крака. Това очевидно е подкрепа за Путин. Второто, което ми се струва, че е много важно, е, че с посещението на китайския президент се оформи още повече многополярния свят. Това е старо понятие и старо желание на съперниците на Америка. Но ето, че това вече се оформи още повече. И това беше катализирано от войната в Украина. На 22-3 февруари, мисля, ако не се лъжа, тази година имаше резолюция в ООН за или против Русия. Нали? И 141 страни от 193 общо в ООН гласуваха против Русия, де-факто. Призоваха Русия да се изтегли, да спре войната. И това е огромна подкрепа за Украина. Несъмнено, огромна подкрепа. Но винаги има но. От тези 141 страни, 33 страни само са наложили санкции над Украина. Сега, разбира се, тези 33 страни, това са най-развитите икономики в света. Техният брутен вътрешен продукт е гигантски. Санкции над Русия. Над Русия. Санкции над Русия. И тези 33 страни, това са най-развитите икономики без Китай. Без Китай, разбира се. А останалите не налагат санкции. Те 33 страни са 12,9% от населението на света, а останалото население, които, нали, са страните, които не налагат санкции на Русия, 87-8. Значи тези неща трябва да се знаят. Един всеки анализатор, който е реалист, трябва тези неща да ги казва и да ги знае. Другото, което е, трябва да се знае, е, че китайското посещението на китайския ръководител не даде някакви точни такива резултати в икономическо отношение. Не бяха подписани някакви специални договори поради проста причина, че Русия пренасочи към Китай огромна част от своето производство на нефт и газ и ги продава на доста конкурентни цени, апропо. Второто нещо,
Защо мисля, че това катализира многополярния свят? Това е следното, че втората държава от тези 143 страни 32 се въздържаха да осъдят Русия. И между тях това е Китай, Индия, Пакистан, Южна Африка. Това е около 40% от населението на света. Втората огромна държава, Индия, огромна икономика, най-голямата демокрация в света, всъщност това е Индия, тя увеличи своя оборот, икономически оборот, изразен в щатски долари за последната година след началото на войната от 7,7 милиарда долара на 37 милиарда долара. Ето виждате, това е предпоставка за многополярния свят. Имаме една огромна икономика, каквато индийската, която се противопоставя на западния свят. Разбира се, вниманието е към тази тайнствена страна на техните взаимоотношения, свързани с военната област. Между Китай и Русия имате предвид. Дали това ще подкопае изобщо идеята на неутралният подход на Китай в неговата мирна инициатива? Дотолкова, доколкото ни им изпрати смъртоносни оръжия. Както твърдат китайците, че няма да го направят. Защото, действително, ако това стане, няма да може да се представя като неутрален посредник. А той всъщност не е прият като такъв от Запада. От Америка той не е прият като такъв. Мирният план на Китай от 12 точки беше пряко отхвърлен от Съединените щати като общи приказки. Каквито те са. Защото ако го прочетете внимателно, ще видите, че там не става дума изобщо за изтегляне на самите руски войски от 17% окупирана украинска територия. Общо взето са общи приказки. Като разбира се, но тук има един любопитен момент. Официален Киев изглежда не иска да къса отношенията си изцяло с Китай и това е голямата интрига. Преди два дни той каза, да, нека да говори с нас Китай. Той каза, елате тук, нека да и чакаме вашия по-подробен мирен план. Значи, китайският мирен план означава следното. Който завладял, каквото завладял, дайте сега да спрем и да започнем мирни преговори, като техния първи приоритет е всъщност да бъде прекратен огъня. Тоест да спрат да се избиват и да спрат самите разрушения, като предпоставка за начало на мирни преговори. Във всяка една война, началото на мирните преговори се предшества от прекратяване на самия огън. Мирно споразумение за спиране на престрелките. И това иска Китай. Но до този момент не виждам никакво желание и в двете страни за нещо подобно. Има един друг обезпокоителен елемент за мене. Това, че Китай и Русия участваха в съвместно военно учение преди около месец. Заедно с Южна Африка. Това също е доста обезпокоително, но издадах една декларация, двамата водачи, китайския и руския, в която те казват изрично, че атомната война не е решение, не е избор, което все пак ми се струва, че е успокоително, предвид на това, че не дай си Боже да има някаква такава ескалация, която ще засегне всички. Кратко за това, което предизвика също сензационен интерес, съобщението на Доналд Тръмп, че може да бъде арестуван. Евентуалното повлияване на нагласите от подобно съобщение, разбира се, той не беше арестуван. Не. Но какво се криеше за това? Ами това е една история. Сега има един прокурор на Нью-Йорк, районния прокурор на Манхатън, по-точно. Браг се казва. Алвин Браг. Той има много лоши чувства към Тръмп и сега реши да го обвини във връзка с една сума 130 000 долара, за която се твърди, че 2016 година Тръмп е дал на една порнозвезда, с която имал много краткотрайна връзка, 2007 година, за да мълчи, нали, по време на самата кампания, да не му навреди на кампанията, или това пари за тишина, така да се каже. Но това, дори да го докажат, то това не е незаконно, защото те са подписали non-disclosure agreement, т.е. договор за неразгласяване на тайната. И то, забележете, Тръмп изобщо не фигурира там, а неговият адвокат тогавашен, Майкъл Коен, който му стана в последствие враг. И сега той изглежда ще бъде основният свидетел на районния прокурор на Манхатън.
Това не е нещо, което може да обезпокои Тръмп, според мен. Въпреки че може да се стигне и до, нали, да го обвинят, после да дойдат в Мар-а-Лаго във Флорида, имението му, да му снемат отпечатъци и да го арестуват. И това ще бъде уникално световно събитие, но ми се струва, ако се стигне до там, като нищо може да стане абсолютно без никакви проблеми президент до година. Защото това е много така... Противоречиво. И смукано от пръстите обвинения. Нали. Като влияние на такъв факт би било. Но кажете ми за Джаксън Полк и разбира се, той беше съвършено непознат в България с намирането на тази картина, за която се говори, че има криминална история зад нея, говорят се различни неща и сега трябва да се работи върху това изясняване дали е оригинал. Значи аз не знам, че аз не бих казал, че той е бил непознат в България. Джаксън Полък е световно... Имаме предвид, че няма други платна в България. Не, тук да, разбира се, че няма. Еми той е абстракционист, световна фигура. Каква е неговата легенда? Да, и рисува това, както е започнал кариерата си, лисва на една кофа с боя върху стената и почва да с тялото си да се търка в стената. И така той е в такъв смисъл, той е новатор. Вие сте виждали негови творби? Еми да, виждал съм. Те са много големи. Те са цели стени. Фактически те са точки, бои. След това, някъде в около 40... След тази картина, която 48 година мисля, той спря да рисува по този начин и започна да рисува нещо като фигури, но пак абстракционизъм. И загина в катастрофа. Цял живот се бореше с алкохолизма и загина в катастрофа. Но как се образува? А тази въпросната картина, действително, това е много любопитна история. Аз бях много учуден, че това нещо случва. Тя е абсолютно такава като история за криминален филм. Той е подарил на известната холивудска актриса Лорен Бакол. От нея после тя излаза по някакъв начин. Тая картина попада при Чаушеско. И сега основното е дали е истинска. То това е. Но за да бъде доказано, че е истинска, според мен, аз не съм специалист за това, но трябва да бъде сравнена с друг оригинал на Джаксън Полък. Физико-химичният анализ най-достатъчен. Еми не, другият начин, който мога да се докаже, че е истинска, това да се изследва неговия подпис, който той го има на тази картина, от графолози. От графолози. Това е един сравнително сигурен начин. А сигурно може да се поиска, както беше обещано, някаква правна помощ или пък допитване до фундацията с едноименното заглавие на името на Полък. Да, вероятно. Още повече, че цената е огромна. И всъщност не е ясна, че я собственост ще бъде сега тая картина. Но българската държава ли ще бъде? Тя да. Ще бъде ли конфискувана? Аз за това нещо няма ясно. Може би трябва да говорим за арестуваните картини друг път като тема. Това е много интересно. Да. Разбира се, би било много разочароващо, както го съобщиха триумфално, ако тя открие истински собственик. Това е възможно. Да, стояла е зад един гардероб толкова години и кой е истинският собственик. За тези неща не се знае още нищо, но това е една медийна сензация. Определено. Сензация, безспорно, която, да. На която се радват от тези среди. Да видим. Да, благодаря ви. Да. Вие всъщност назовахте произхода на тази легенда. Откъде тръгва това знамение за него? Вие го нарекохте царя на снобите. Ами да, той е царя на снобите. В моята книга От другата страна има един текст, който се казва Раят на снобите. Ами най-скъпата картина, тя се казва номер 17А. Преди 10 години я продаде прочутия музикален могул Дейвид Гефен за около 200 милиона долара на друг един голям милиардер. А тя представлява една стена и това е от неговия по-ранен период, когато той хвърля кофи с боя върху стената. Но какво да ви кажа, сега изкуството е за всички. Сега изкуството е за всички, и за снобите, и за неснобите. Стига да ти хареса една картина толкова, че да дадеш 200 милиона долара за нея и си е твоя, ако ги имаш. Благодаря за вашето участие, Огнян Даскаров. Продължението на нашето предаване е във вторник. А сега приятна вечер.